Разбира се, че много я обичам. Тя е всичко за мен. Затова ще я запазя за винаги на фотохартия. Какво ще кажеш за това? Ти сериозно ли смяташ да го вземеш? Ами да. И защо трябва да трошиш пари за някакво отчукано парче от миналото? Нещата не са точно такива, каквито изглеждат. Често си мисля, че зад повърхността на реалността има скрити много по-важни истини. А какъв по-добър капан за лов на неочаквани разкрития от един стар фотоапарат? Не мислиш ли? Не знам, що му казваш. Ти си фотограф все пак. Марта, за теб няма да е трудно. Да, ти си хубава, по особен начин си хубава. Но защо ти се иска? Какво ти липсва така? Кой те излъга, че извън киляра ще ти е по-добре? Да бъдеш като другите е особено трудно. Аз всеки ден опитвам и виж на какво се приличах. На портокал с часовников механизъм. Колкото повече се страхуваш да не загубиш нещо, толкова повече снимки му правиш. Истинското пристрастяване и вампиризъм е факта на наблюдение. Да, понякога се зарцавам снимките и ми се струва, че я изпивам, че я изяждам с очи. Да, може би нямам някаква част от душата й. Но толкова много я обичам. Нима е грешно да желаеш любимата си до дъно. Нещата не са точно това, което изглеждат. Въпросът е, дали ги разбираме в момента, когато ги виждаме? Или по-късно, вече запечатани в паметта и припомнени? Въпросът е, как въобще може да разчитаме на паметта? Ти най-добре знаеш каква мръсна лъшкиня е. Знам, естествено. Това ми е работата в крайна сметка.
Този кой беше? Баща ми. Лупчо. Штрак, штрак. За какво ги снимаш тия бездомници? Като някакъв японски турист си, който все штрака циганите и жълтите трамваи. И протестите. Какво ти интересуват тия хора? И техния гняв? Интересуват ме, естествено. Това е животът. Довери ми се, навън е сложно. Аз тук съм твоята защита. Не, не те ревнувам. Казах, че не те ревнувам. Да, опитвам се да те разбера. Приятели. Нямаш си приятели. Това ли е? Аз също. Живота ми не е по-различен от твоя. Поставих ти лампа. Не си ли доволна? Пак ще ти покажа как работи. Не е трудно. Ето така свети, а така угасва. Не я искаш. И мен не искаш, така ли? Добре, щом така искаш, тръгни си. Вратата, разказвал съм ти за стълбите, три етажа с тази липса на колена. Дори да паднеш, нищо няма да се промени. Мога да те хвърля през парапета. И това ще е последното, което ще направя за теб. Внимавай. В квартала има нови кучета. Може да те харесат. А това ще е фатално за теб. Нали не искаш да се превърнеш в кварталната кучка? Кажи, Марта, нали не искаш? Защо ме учиш? Защо ме гледаш с тези робски очи? Защо? За кого си го писал това? За Марта. Марта е моята кучка. Моята прецалена кукла. И къде е твоята Марта сега? Изчезна преди няколко месеца. Търсих я, но не успя да открия. Тогава е твоето призвание. Не мога да разбера. Поет или фотограф? Аз съм колекционер. Таксидермист на образи. Не знам как да го обясня по-ясно. Когато натисна спусъка, препарирам същността на обекта и той вечно ми принадлежи. С всяка следваща снимка аз ставам все по-богат. Това е глад. Това е жажда, която трябва непрестанно да се утолява. Сигурно
Същото казват и вампирите, предполагам. Правенето на снимки е платнешки грабеж. Фотографът е алчен вампир, който трупа снимка след снимка, албум след албум. Не мислиш ли? Не знам, що му казваш. Ти си фотограф все пак. Правиш само черно-бели снимки. Съвременните технологии са по-добри, но са банални. А дигиталната фотография само разкрива жалката баналност на съвременния ни свят. Това е очевидност предложена за продан. Всичко е ясно, всичко е премерено, тривиално, без въображение, без опасности. Това е като лъскава симулация на никога не съществували неща. Доста учени думи употребяваш за барман. За барман? Да, това не е призвание, но е университет. Знаеш ли колко пиянки са философствали тук с часове? Кое е тогава твоето призвание? Да кажем, че съм фотограф, да кажем, че съм поет-наблюдател, да кажем, че... Да, това е призвание, това е талант. Ако напиша стихо сбирка, ще се казва контршур. Така ги обединявам всичките. Да пием за това. Да, здраве. Не знам. Кожата ми гори. Сякаш имам алергия към града. Кожата ми пари. Като възпламенено протестиращо и грапаво тяло. Окупирало тротуара и спрал. Градът вяло мълчи. Горещата сяка на силует в контражур, без думи, без очи. Главата ми сякаш е раздробена от чевръст самосвал.
Той нов спомен излива. Оттечен асфалт. Ела тук. Излезам от това. Трябва да излезам навън. Извън сега. Извън града. Извън познатата игра. Извън ти и аз. Моля те, Ела. Къде навън? Ама си мислиш, че ще те оставя сама. Друг да те иска. Друг да те гледа вместо мен. Моя си. Моя си. Нали? Разбира се, че съм твоя. Каквото искаш. Каквото поискаш, каквото кажеш, така ще бъде, така ще бъде. Завидам ги. Обичам те. Моя единствена. Ела. Разбира се, че много я обичам. Тя е всичко за мен. Затова ще я запазя завинаги на фотохартия всяка извивка на тялото. Всяка усмивка. Косата й. Гърдите й. Бедрата й. Всичко. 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 Най-красивата. Най-чувствената. Най-прекрасната. Тя е всичко за мен. Значи знаеш къде е? В какъв смисъл къде е? Какво ме питаш? Не се прави на ударен. Много добре знаеш, че не се е прибирала вкъщи. И че никой от приятелчетата ти не е виждал поне една седмица. За какви глупости? Глупости! Глупости! Искаш ли да разбереш какво значи глупости? Какво? 8 букви. Които ще бъдат татуирани на задника ти, като попаднеш в панделата. Където май изобщо не си подготвен да бъдеш. Мисля, че знаеш за какво говоря. Не, не знам. Ми добре. Тогава да бъдем съвсем конкретни. Къде е Ина? Коя? Питам те, къде е Ина Николова Асенова? Не знам за какво говориш. Писна ми от номерата ти. Ти имаш ли представа кой е баща й? Ще те разкажа като тиквено пюре, ако го вкарам тук при теб. Насаме. Ясно ли е? Не се сещам коя е тази. Не се сещаш? Ами добре, тогава ще ти припомня. За последен път те питам като човек. Къде е приятелката ти Ина Николова Асенова, която липсва от 6 дни? Като човек? Май нищо човешко не е останало вече. Ина, не познавам. А между другото, приятелката ми се казва Ани. Няма защо да ме биеш. Казах ти всичко, което знам. Те размажа, копеленце, жалко. Знаеш ли колко такива като теб са ми минали през ръцете?
Твои ли са? Ти ли си ги правил? Да. Тази? Да. Да. И тази? Да. Тази? Да. А, това е антикварния, откъдето си купих фотоапарата. Какво ще кажеш за това? 120. За 120 го имаш. Често си мисля, че зад повърхността на реалността има скрити много по-важни истини. Не мислиш ли? Стига си умувал. Тук въпросът ги задавам аз. Къде беше на 23-я вечерта? На работа в бара, както обикновено. С кого? Сам, както обикновено. А този тук тогава кой е? Това е от тези клиенти, които все нещо философстват на бара. Колкото повече се страхуваш да не загубиш нещо, толкова повече снимки му правиш. Истинското пристрастяване и вампиризъм е факта на наблюдение. На здраве! Нали каза, че тези снимки си ги правил заедно сина? Сега мотаеш ли ме? Спомням си много добре. Този ден бях сам. Всичко. Всичко. Всичко ти казах. Всичко, всичко, всичко ти показах. Не знам какво повече искате от мене. Плаквава фотография си падаш, а? Какво ще кажеш за това? А за това? Разбира се, че много я обичам. Тя е всичко за мен. За това ще я запазя завинаги на фотохартия. Всяка извивка на тялото ѝ. Всяка усмивка. Гърдите и косата и бедрата и всичко. Коя е тази? Коя е? Какво направи с нея? Какво направи с сина Никола Асенова? Какво направи с горкото момиче? Никаква Ина не познавам. Това е приятелката ми Ани. Ани. Ани, която ме чака в момента. Следствие, следствието на следователя следва че? Какво всъщност следва? Какво искаш? Някакво причинно-следствени връзки? Следователя търси причините, за да обясни следствията. След като има следовател, значи трябва да има причинител. Аз ли съм причинител? Свободен ли съм вече? Каква Ина не познавам. Това е приятелката ми Ани. Ани. Ани, която ме чака в момента.